Добър вечер, вие сте с новините на TVN Шумен. Започваме с по-важното от деня на кратко. В деня на Конституцията, вярваме ли в правосъдието? Природозащитници алармираха за жестокост към животно. За по-малко от 20 минути консултации партиите в Шумен успяха да се съгласят с разпределението на секционните избирателни комисии. Те са 127 в цялата община. Основното консултиране между местните представители на политическите формации бе замяната между длъжности в секционните избирателни комисии. От секретар ви дават и член, така ли? Заради закъснението на представител на ВМРО, пък коалиционните партньори от Патриотите можеше да получат повече места. Ние сме, знаете, в коалиция с Атака и ВМРО. Имат лидерите споразумение от София, там където по места един от коалиционните партньори не се яви на консултацията, останалите две партии разделят секционните комисии. В случая към момента колегата от ВМРО все още го няма и Предлагам да вземем как да процедираме. Няма как да го да постъпиме така. Имаме ли някаква връзка с него? Телефон? Йоана? Не. Е, как трябва, нали? Казахте, че има. Добре. Добре, след като е бил тук, няма как да... Както и до сега, за поставянето на плакати в града ще бъде теглен жребий. Така ще се определи коя партия къде ще може да лепи агитационни материали. Да не превръщаме града или пък ел таблата в рекламни табла и да се чудим после как да ги чистим, защото ще бъда безкомпромисен. Ще глобявам която и да е партия, ако има залепени афиши по улиците там, където не са определени местата. Местоположението на агитационните табла ще стане ясно в петък, когато ще се тегли и жребият за тях. Старата столица е център на тържествата по случай 140 години от приемането на Търновската конституция. Оригиналът на основния държавен закон беше внесен в учредителното събрание, а възстановка на събитията от преди повече от век беше пресъздадена от местния клуб Традиция и актьорите от Търновския театър. Честванията започнаха с празнична литургия в катедралния храм, а пред учредителното събрание представителите от клуб Традиция вече бяха влезли в ролите си от преди 140 години. Петко Славейков каза, има една хубава приказка, че властта, която избяга от народа, е съвсече като дърво от корен. Един от редовите граждани на Търново, които ще приветстват народното представителство, събрало се тук да приеме този голям държавнически акт – Търновската конституция. За пръв път от два месеца, макар и на тържествено заседание, се появиха народните представители от БСП. Дойдохме, защото над партийните решения, над политическите, стои държавността, стои уважението и благоговението към хората, които са създали Търновската конституция, които са положили основата на държавата ни, модерна, правова, такава каквато я имаме и днес. Премиерът Бойко Борисов не дойде за честванията, както беше обявено седмица по-рано, но президентът Румен Радев уважи програмата и през днешния ден, като коментира обявяването на Велико Търново за историческа и духовна столица. Приветствам решението на Народното събрание, основано на историческата памет и духовно минало на град Велико Търново и настоящи, разбира се. Очаквам и вярвам, че това решение ще бъде уплътнено с значими събития, инициативи за запазване на нашата историческа памет и укрепване на духовността. Програмата продължи с поднасяне на венци пред паметника Майка България, а цветя положи и омбудсманът Майя Манолова. Да работят от името и в името на хората. Не за себе си, за партийни, лични или икономически интереси, да работят в интерес на гражданите, защото доверието в институциите е критично ниско. Програмата продължи с шоу на Националната гвардейска част и техния военен спектакъл Искри. Липсата на свободен достъп до шоуто обаче предизвика гнева на великотърновци. Трудно. Даже и на мен ми се наложи да се върна, защото прекалено много охрана. За хора, които са били като нас, сега се пазят от нас. Може. Ако наистина има престъпления,
но прекалено много, според мен. През целия ден градът беше отцепен от полиция и служители на НСО. В Шумен съдилищата отвориха вратите си на 16 април, денят на българската конституция. Ученици бяха основните гости на правосъдните институции, а от окръжния съд бяха подготвили и подаръци – персонална конституция за всеки ученик. Повече от 60 младежи от три училища посетиха окръжния съд, за да чуят лекцията, посветена на 140 годишнината от приемането на Търновската конституция. Тая година за първ път имам право и там започнахме да учим някои неща и в течение на времето, може би, ще ги научим. И имам права още от как съм се родила и задълженията в течение на времето. Задължения, които трябва да спазвам. Младежите смятат, че ако се наложи, съдът може да разреши всеки възникнал спор. При по-възрастните обаче усещането за справедливост е относително. Такъв е и случаят с Марин Добрев. Той е имал съдебни перипетии заради имот. Да, имахме дело. И го спечелихме. Беше измама, която възстанови имот, който не беше взет с измама. Така че, без да сме плащали да се занимаваме с подкупи, просто по общия ред се спечелихме делото. Все пак понякога има правосъдие. Според Марин обаче, усещането за липса на правосъдие е най-вече, когато то касае властта. На по-високо ниво, там вече определено мисля, че има проблеми, които са не само от системата, от правосъдната система, от държавната система. Марин Добрев смята, че именно доброто правосъдие би могло да помогне на България и затова всеки трябва да се стреми към него. Сигнал за отглеждане на домашно куче при нехуманни условия постъпи в редакцията ни от природозащитна организация. За нарушаване на закона за защита на животните са сезирани полицията, общинските екоинспектори и областната дирекция по безопасност на храните в Добрич. Публикация в социалните мрежи, че немска овчарка се отглежда в двора на Добричка къща при изключително лоши условия, отвежда Десислава Аначкова до адреса. Кучето тогава не излезе от тази така наречена къща. Беше много мокро, вчера беше още по-влажно, кучето нямаше никакви реакции. Аз го описах, дори направих снимки в един пост като безжизнено. Според собственика, който не пожела да назова името си, условията, при които отглежда животното, са добри. Хубави са условията. Какви условия? Има си къща, всичко. Дъждове има щит. Петя нормално и то обича да се бъргаля в кълта. Мъжът ни уверява, че животното е купено преди година, вакцинирано и регистрирано под името Рекс. Да, разхождам. Сега ставам, събуждам се, не виждате ли? Така наречената купа и тенджера, подобие на тенджера, беше мръсна, нямаше вода и храна. За мен това е жестокост към животното, не се спазва закона, има нарушение на закон за защита на животните. В едноседмичен срок от получаването на сигнала ще бъде направена съвместна проверка с общинските екоинспектори, с общи директорът на областната дирекция по безопасност на храните, доктор Борислав Каменов. Ново начало. Това е името на благотворителния концерт, с който Светослав Самуилов и приятели ви канят на сцената на пленарна зала в Русе. След тежка катастрофа и дълъг път на възстановяване, Светослав е прикован в инвалидна количка, но това не е причина момчето да спре да се бори за своите мечти. А днес най-големият му блян е да помага на деца. За целта са необходими специфични и модифицирани уреди, за които се събират средства. Светослав знае какво е да си в обувките на човек, който е зависим от останалите. Да се чувстваш зависим е много гадно чувство. Нали? И тия деца са постоянно с родителите си. Искам да има такива часове в тая спортна зала, в които да могат да дойдат и да тренират самостоятелно, да бъдат самостоятелни. Сису разполага с помещение, което мечтае да превърне в зала за тренировки на деца в инвалиден стол. Каузата е набираме средства за оборудване на спортна зала, която няма да бъде просто спортна зала за обикновените тренировки, защото аз занимавам с тренерска дейност, водя тренировки на деца и на възрастни. Но искам в тая зала също така да има и уреди, специализирани уреди, от които
на които деца от инвалидни колички могат да тренират, защото аз знам колко е трудно и колко пъти ми се налага да ползвам да, хора да ми помагат за някой уред, да ме поставят на лежанка или на някой друг уред. Искам да има уреди, които да могат да се използват дори от хора, нали, от деца с увреждания. А ето как си представя залата момчето с несломим дух. Различни уреди за дори за изправяне от количката, за правене на упражнения от тая количка, за уреди, които не само за количка, нали, но и за хора без увреждания, на дъмбели и такива неща. А това, което иска да предаде Сисо на децата? Искам да ги науча на това да раздават себе си в нещо, което правят, да обичат нещата, които правят, да бъдат дисциплинирани. Всички, които желаят да помогнат каузата на Светослав да се превърне в реалност, могат да помогнат с присъствието си на концерта «Нов живот». Той ще се проведе на 17 април от 19 часа в пленарна зала Русе. Още информация от Криси Борисова и Уебзоната. Здравейте от Уебзона в деня на Българската конституция и на юриста. Докато празнуваме основния закон на Република България, символизиращ правовата държава и защитаващ българските граждани, ще разгледаме и любопитните новини от мрежата. Започвам с нещо, което конституцията не би одобрила – шпионажа. Откриха наличието на сложна платформа за кибершпионаж, предлагаща на престъпния контингент широк набор от функции за нерегламентирано следене и събиране на информация. Жертва е станало посолство на средноазиатска държава. Опасният софтуер е способен да получи достъп до бисквитките на браузъра и до списъците с резервно копиране за мобилни устройства. Може също да краде данни, които потребителите искат да запишат на компакт диск, документи от опашката за печат и позволява кражба на конкретен файл от USB флашка. Специалистите по сигурност са убедени, че цели на киберпрестъпниците са много и големи организации и компании. Оставаме на технологична вълна, за да ви кажа, че китайските власти искат да забранят добива на биткоини в страната. Това предвижда списък с над 450 промишлени дейности, които правителството планира да спре, тъй като не се придържат към съответните закони и наредби, не са безопасни, пилеят ресурси или замърсяват околната среда. Страната е най-големият пазар на компютърен хардуер в света за копаене на биткоини и други криптовалути. Неотдавна подобни дейности попаднаха в сивата зона на регулациите. В момента Китай търси общественото мнение по темата, но дали ще се съобрази с него е друг въпрос. Интересно откритие пък направиха учените по един по-човешки въпрос. Тяхно проучване констатира, че стимулирането на части от мозъка с електроимпулси, за да се получи синхронизация на мозъчните вълни, временно подобрява паметта, влошена с напредване на възрастта. Под въздействие на специално проектирани електроди, 70-годишни хора могат да се справят с задачи, свързани с запомнене, точно както 20-годишни младежи. Работната памет започва да отслабва в края на 20-те и началото на 30-те години на човека. С течение на времето мозъчните връзки отслабват и предаването на сигналите между тях се влошава. А с помощта на електрическа стимулация може да се подобри паметта дори и при млади хора. Дано тогава да спрат да преписват по изпитите, защото Австралия заплаши с до 2 години затвор и с глоби от стотици хиляди долара мамещите при изпитване в университет. Всеки, който помага на студенти да минат по-лесно изпитите или писането на есетата, ще бъде наказан сурово, а глобите може да достигнат 210 000 долара. Ще бъдат блокирани сайтове, действащи от чужбина в помощ на измамниците, а собствениците на такива платформи в страната ще бъдат заловени, каза министърът на образованието на Австралия. За да стане реалност този закон, правителството първо трябва да спечели парламентарните избори, които ще са в края на май. В Сан-Франциско обаче, вместо да учат, са избрали странен начин за изкарване на пари. Много хора претърсват отпадъците на милионери и милиардери.
продават откритите на буднището ценности, като си изкарват между 30 и 40 долара на ден. Често дори печелят по 1000 долара от изхвърлени на буклука вещи и маркови дрехи с етикетите. В Калифорния съдържанието в кошчетата е собственост на фирмите, отговорни за събиране на отпадъците. Но заради огромната разлика между доходите на бедното и заможното население, тази дейност набира популярност и все повече хора се занимават с това. За някои откриването на ценни неща в буклука дори е хоби и въпреки многото пари в сметката си също го практикуват за забавление. Явно в САЩ следва думите на Лао Цзън. За да придобиеш мъдрост, всеки ден изхвърляй по нещо. А вие пък, за да придобиете знание и мъдрост, влизайте в сайта tvn.bg и Facebook страницата ни TVN България. Както изглежда, липсата на решение също е решение и да се живее трудно става все по-лесно. Желая ви приятна вечер! Чао! До утре по същото време! Така се разделяме. Вашите сигнали и видеоклипове може да качвате на сайта ни tvn.bg. От мен лека вечер, останете с прогнозата за времето след новините.